Дино Диди и силата на семейството. Живял някога в дълбините на голяма и зелена гора малък, сладък динозавър на име Диди. Диди много обичал семейството си, но понякога се чувствал малко самотен и безпомощен, защото все още не бил толкова голям и силен, колкото другите динозаври. В семейството на Диди всеки имал своя роля, баща му търсил храна, майка му се грижала за гнездото, а сестра му помагала на майка им. А Диди? Той все още бил твърде малък, за да разбере какво точно трябва да прави. Един ден Диди започнал да си мисли, че семейството му всъщност не се нуждае от него. Мислил си, какво мога да направя за семейството си? Аз съм малък и слаб, Диди бил малко тъжен, но се опитвал да не показва това на семейството си. Същата сутрин семейството на Диди тръгнало заедно да търси храна в дълбините на гората. Диди ги последвал, но се чувствал малко изолиран. Докато се разхождали из гората, внезапно се разразила голяма буря. Ветровете започнали да разклащат дърветата, а гръмотевиците разтресли цялата гора. Всички се опитвали да се скрият в пещера. В този момент Диди осъзнал, че семейството му се било разделило. Баща му бил на едно място, майка му на друго, а сестра му била в далечния край на гората. Сърцето на Диди забило бързо. Какво да правя? Семейството ми е разделено, а бурята става все по-силна, помислил си той. Но Диди, въпреки че бил малък, направил план да помогне на семейството си. Първо хукнал към майка си. Мамо, последвай ме, трябва да намерим татко, казал той. Майка му се доверила на смелостта на Диди и го последвала. След това заедно открили баща му. Баща му казал, страхотна работа, Диди. Сега трябва да намерим сестра ти. Диди, заедно с семейството си, тръгнал през бурята, за да намери сестра си. Понеже бил малък, той можел да преминава побързо между дърветата и лесно открил следите на сестра си. Накрая я намерили и заедно се скрили в пещерата. Семейството се прегърнало и било много щастливо, че са в безопасност. Тогава баща му се обърнал към Диди и казал, Диди, ти може да си малък, но днес твоята смелост и ум събраха семейството ни заедно. Когато сме заедно, можем да се справим с всичко. Майка му също се усмихнала и добавила, да бъдеш семейство означава винаги да си подкрепяме. Няма значение дали сме големи или малки, важното е да се грижим един за друг. От този ден нататък Диди осъзнал колко важно е да работи заедно с семейството си. Семейството не означава само да прекарваме време заедно, а да се подкрепяме в трудни моменти. Въпреки че Диди винаги може да е малък, той вече знаел, че с любовта и подкрепата на семейството си може да преодолее всяка трудност. И Диди бил много щастлив, че преминал бурята заедно с семейството си. От този ден насетне в семейството всички, независимо дали големи или малки, винаги си помагали и се подкрепили. Защото да бъдеш семейство означава заедно да преодоляваш всичко.